Точно преди една година финансист номер 1 на държавата Симеон Дянков обеща 1 милион лева за възстановяването на първата българска патриаршия, застанал на метри от руините й. Но проектът не стартира. Възражения обаче срещу проекта за цялостно издигане, както се казва до купол, изразиха Националния институт за недвижимо културно наследство, който е оторизиран да дава становища. Издигането върху фундаментите и върху стените на средновековния храм, на нов храм, е много рисковано, дори опасно. Като всяка хубава и работеща идея се появиха противници, които твърдяха, че надстрояването на базиликата би попречило на панорамата към Дунава. Това беше само една от малкото причини, които всъщност попречиха на реализацията на проекта. Силистренци обаче не спират да си задават въпроса. Щом не се възстанови базиликата, защо с тези приготвени пари не се финансираха други спешни дейности около изключителния по своята историческа значимост обект? Би могло да се направи консервация на руините на Патриаршеската базилика, да може тя да стане атракция, а не пустеещо място. Би могло да се благоустрои подхода, връзката между горната и долната част на Дунавския парк, където е крепостта. Освен това, с част от обещаните пари би могло да се довърши проучването на южната крепостна стена, което е главното условие, за да може да започне реализацията на спешния проект по нейната реставрация и консервация. Тя също е национален обект с особена ценност, тъй като тази крепост е защитавала преславния дом на Дунава, на Омуртаг и Симеон. Нуждата не е спешна, тя е аварийна. Ако този проект не почне да се прилага, паметника е в процес на разрушаване. Също би могло да се направи ефектно нощно осветление като атракция, а също така и указателни табели, които да разкажат всъщност историята на крепостта. Но, за съжаление, парите ги няма и идеята остава, не е реализирана. Крепостната стена е пазила до Росторум, Дръстър, Силистра чак до 19 век. Днес, чрез бездействие, ние сме на път до 10 години да я разрушим.